Аньона Сио, приятели! За съжаление, познанията ми по-корейски се ограничават само единствено до тази реплика. Това обаче по никакъв начин не стихва ентусиазма ми, защото днес съм решила да ви покажа нещо изключително интересно, свързано с корейската култура, по повод едно от предстоящите събития през уикенда. Тази събота от 15 часа в София за трети пореден път се организира корейска киновечер с урок по готвене. Събитието има за цел да популяризира корейската култура и да запознае българите с едни от най-популярните традиционни корейски ястия, които можем да се научим да приготвяме сами у дома с малко средства. Корейската вечер ще започне с прожекция на корейския филм Кралят, а в 19 часа стартира кулинарният клас, воден от Хелан Ганг. Как дойдохте в България и от колко време живеете тук? Дойдох в България преди 2 години. Видях една туристическа реклама по телевизията и много ми хареса страната ви. Тогава казах на съпруга си, че искам да се преместим тук. Той отначало не беше съгласен, но след като дойдохме на почивка и на него много му хареса, и така решихме да останем. Харесва ни спокойствието и атмосферата тук. На кулинарния курс, който ще правите, какво ще приготвяте? Ние сега с вас ще покажем на 2 от рецептите. Какви са те? Как се казват ястията? Тангсуюкка, цзяджангмяния. И двете ястия са много популярни и можете да ги видите в почти всеки корейски филм. За тангсуюк са ни необходими свинско месо, зеленчуци, каквито имате в хладилника, един бълтък и нишесте. За соса ни трябват захар, соев сос, оцет и вода. Най-напред нарязваме месото на ленти с дебелина около един пръст. Поръсваме го с сол, черен пипер и джинджифил и го оставяме на страна да си почине. След това слагаме студена вода към картофеното нишесте и също го оставяме на страна, за да се отъи нишестето на дъното. Нарязваме си зеленчуците. За да станат по-красиви, аз правя така. После правим соса. В 300 мл вода прибавяме 6 лъжици захар, оцет и 3 лъжици соев сос. Когато заври, слагаме зеленчуците и ги оставяме да кипнат. Разтваряме си още малко картофено нишесте и го слагаме към соса, за да се сгъсти. Отново се връщаме на месото. След като нишестето в голямата купа се отило, премахваме водата и използваме само твърдата част, която замесваме с месото. Втората рецепта, която ще покажа на курса, е за джаджангмьон. Това е любимото ястие на децата в Корея. Ето как става за една порция. Използваме 3 лъжици олио, в които слагаме пресен лук, за да се запържи. След това добавяме свинско месо, още лук и зеле, нарязано на тънки ленти. Сосът от черен боб се слага винаги в средата и се разбърква добре. Аз винаги добавям вода след това. Накрая слагам 2 лъжици захар. После варим нудалите, но ако не обичате нудали, може да направите ястието и с ориз. Охлаждаме нудалите в студена вода и са готови. Към тях добавям соса. И накрая украсявам с тънко нарязани краставички. Това е. Хайде сега, опитайте го с клечките. Така, момент, ще се науча един ден. Опитвам го. Страхотно. Браво. Благодаря. Трябва да ви кажа, че винаги съм била фен на Корея. Сега обаче, след като опитах и тази храна, вече категорично обмислям емиграция на изток. Ще си оставя още малко да похапна тук, защото за следващото нещо, което съм ви подготвила, ще ми трябва повече енергия. You and I and nobody else. In the feelings I never felt. The way you got me under your spell. Don't you keep it out to yourself. So won't you...
Ако и вие като мен обичате приключенията сред природата, само че ви липсват някои умения по ориентиране и оцеляване в планината, ви предлагам тази неделя да се включите в обучението близо до природата Survivor, на което можем да научим редица полезни неща за пребиваването ни в извънградски условия. Сега, ако успея да намеря и събеседниците си, ще ви покажа кои са някои от тези редица полезни неща. Само че като гледам в моя случай, май ще бъде по-добре да изчакам те да ме намерят. Обучението близо до природата ще се проведе в тази неделя край село Боснек, където всеки от нас ще има възможността да научи на практика как да оцелява и реагира в определени ситуации, които често възникват в дивата природа. Обучителите са подготвили няколко нестандартни и забавни модула, включващи теория и практика в следните направления: рационално използване на природните ресурси, оказване на първа помощ при наранявания и извънградски условия, бивакуване, палене и поддържане на огън и още много други полезни съвети и умения, които всеки посетител ще може да освои на терен. В рамките от 9 до 18 часа през целия ден ще има различни модули, които включват интересни, полезни и забавни теми, с които всеки един от нас се е сблъсквал при излез в планината. Част от обучението ще бъде проведено по начина учене чрез преживяване, т.е. ще има и конкурсен характер. Ще провокираме участниците с различни малки игри. Аз сега искам да вземете да ме обучите мене на нещо, защото определено имам нужда и съм доста загубена съм в природата. Най-напред, какво е необходимо задължително да носим в раницата си, която аз очевадно не притежавам, но добре ще донесли тук всичко. Да, донесла съм. Има... зависи къде отиваме и за колко време отиваме. Съответно, понеже на раницата ще варира. Първото нещо, което трябва да вземем със себе си, са дрехи. Понеже раниците не са съвсем непромокаеми, хубаво е дрехите, които прибираме в тях, да ги опаковаме в пликчета. Аз лично ползвам тези с този начин на затваряне. Също много ни ядат комарите. Хубаво да имаме един спрей против комари. Добре, слагаме и спрея. Това, което е хубаво да носим със себе си винаги, разбира се, е и аптечката. Покрай аптечката ще спомена за бивачното фолио, за което също по-късно предполагам, че ще ти говоря. То е едно одеяло, което предпазва хем от слънце, хем от студ. Има две различни страни. Сериозно ли? Да. И понякога може да служи, аз лично съм съкрила и от дъжд с него. Питейна вода не навсякъде можем да намерим, така че нещо, което би било полезно да вземем със себе си, са едни таблетки, които пречистват водата. Дори малко по-застояла вода, с една такава таблетка, ако разтворим вътре, обикновено една таблетка е за 1 литър. Сериозно, това нещо ти пречиства водата? Т.е. аз мога да си налея от блато, от езеро, от река, откъдето си искам и ако нямам доверие, слагам една таблетка, да. И съм аз. Вижте. Нужно е да изчакаш малко време, за да се разтвори, но абсолютно питейна става водата. Добре, отивам към следващия модул за бивака. Много ти благодаря. Моля. Почти готова съм. Тръгвам сега да видим как се бивакува. Ей! След като вече сме достигнали до финалната дестинация, трябва да спим някъде, да си подготвим бивак. Естествено, трябва да разпълним палатка. В случая ще разпълним най-ефтиния, най-бюджетен вариант, който се предлага на българския пазар. Аз съм много добра. Там ще ми приготвя някакви неща, които ще ми показваш специфични за бивакуването. Какво е това устройство? Това се води магнезиева запалка. Много лесно изкарва доста голяма искра. Тази запалка се използва обикновено в условия, когато е изключително влажно и мокро. И нашия кибрид или запалка съответно не могат да запалят. Това е спасително одеяло, се води спасително фолио, топлоизолиращо. То е по принцип се води с два слоя. Така. Свети ви показа в сгънат вариант, но като се разгъне става доста по-голямо. Няма уби. Вече съм същински експерт по оцеляването и вече нито една палатка не може да ми се опъне. Сега, както се досещаш, предполагам, дивото зове и теб, затова предавам компаса си по колегите да ти го дадат и да му откриеш някъде около студиото, за да видиш какво предизвикателство съм ти подготвила. Успех!
Оле, Боже, Боже, Ханс, това ли е компас? Добре, каква е тая щуротия сега? Тя не ми каза, на север съм, на северо-исток съм, на югозапад. За какво ми е този компас? Поне е симпатичен. Чакай сега, добре, че имам вътрешен компас. Мога да предположа къде е. Ма какво да предположа? Тя се вижда с това розово одяло от 200 км. Ох, добре, защо ме внимавай моя? С токчетата? Ама какво да внимавам? Аз направо ги събувам и продължавам без токчета. Гледай, сега съм разпънала едната палатка. Бях ти приготвила предизвикателство да направим състезание по разпъване на палатки. Обаче реших да ти покажа. Гледай сега, какъв специалист съм. Оп! Чакай. Страшен. А? Страшен специалист. Палатка се разпъва за секунди. Ако беше и разключала нещата. Ема, ла ми помогни малко, де. Ема, нали какъв специалист съм за секунди? Ей, нищо не си направила. Чакай. Е, това от тия палатки, не да се разпъват за секунди. Оле, майко, за секунди викаш. Да, гледай. Добре. Значи, приготвила съм ти да си направим пикник жесток. Да. Само не знам дали имаме време за всичко. Посядва и тука, за да защипа, за да не вземе да излети. На одялцето или викаш да сме вътре на завет? Не, така, на одялцето. Приготвила съм ти и пикниша да си направим. Добре, виждаме една реклама, докато какво ще ни сипеш? Просеко. Имам жестоки чаши, такива за пикник за просеко, така че хоп! Да. Имаме ли си чашки? Имаме си чашки. Давай чашките, просекото. Ето, сглобяват столче и аз след рекламата те чакам да ми кажеш. Къде ти е столче? Ей, сега ще ти го дам, чакай да ти налея малко и ще ги сглобим. Разбирайте неща през уикенда от Асето след рекламата. Асенце, аз ще пия и ще ям, защото си свърших основната работа. Сега кой е ред? Казвай какво си този уикенд. Оказа се, че утре е международен ден на плетенето, на открито и то. Да, и си мислих, че може би трябваше да си вземем с тебе по един комплект куки. Да, тук да се загреем за утре, но между другото има страхотно събитие в Етера. Пред етнографския комплекс се събират майсторки-плетачки от цялата страна, които ще демонстрират различни техники за плетене и може да отиде абсолютно всеки на събитието.